Hi, Здравейте, казвам се Дарла Уивър. Аз съм служител и съпруга на служител. Искам да ви разкажа моята история. Между 3 и 10 годишна възраст, аз бях сексуално малтретирана от трима непознати мъже. Всъщност, още в детската градина баба ми откри, че един мъж ме малтретира. Тя ми каза, че ако не го спра, Бог ще ме изпрати в ада. Очевидно и тя не го спря, понеже той продължаваше да ме изнасилва. Същевременно баща ми беше емоционално, психически и вербално малтретиращ. Никога не съм имала истинско взаимоотношение и връзка с небесния си баща, понеже никога не съм преживяла това с земния си баща. На 13 годишна възраст вече бях изключително наранена. Усещах, като че ли знаех всичко за секса още от раждането си. Дяволът продължаваше да ми казва, че никой няма да ми иска, така че започнах да имам безразборни сексуални връзки. На 16 вече бях забременяла и под натиска на семейството си направих аборт. Моят най-голям син Джошуа беше убит в клиниката за аборти в Остин, Тексас на 26 февруари 1983 година. Веднага след аборта, аз знаех, че Джошуа е на небето, но аз определено отивах към ада. Живота ми попадна в водовъртеж, излизащ напълно извън контрол. Алкохол, наркотици, сексуална разюзданост. Бях изнасилена поради начина на живот, който водех. Имах анорексия и два опита за самоубийство. Не можех да се справя с живота си и това дори не ме притесняваше. През 1995 година започнах да излизам с един мъж. Наистина го харесвах, но един ден се скарахме много сериозно и аз казах неща, които не исках да казвам. Това ме подбуди да се обадя на моя пастор, да отида при него и да кажа: наранена съм, боли ме, не знам какво да правя. Той ми каза: единственото, което трябва да направиш, е да приемеш Исус Христос като твой спасител и той ще ти прости всичко, което някога си извършила, ще ти прости всичко, което си казвала. И аз го направих. Приех Христос като мой спасител. Но не промених начина си на живот. Той си остана абсолютно същия. Не бях покорна на Бог, не следвах Словото Му. Просто прибавих Бог към нещата, които вече върших. Това ме доведе до още едно изнасилване. След второто изнасилване, бях толкова объркана, че казах: Господи, каквото и да стане, аз не мога да продължавам по този начин. Не мога да си позволя да правя нещата по моя начин, вече ще ги правя по твоя начин, дори и да боли. Скоро след това срещнах и се омъжих за моя съпруг, който беше служител и мисионер към каубоите. Вече бях християнка, пълна с духа, съпруга на служител и в същото време носеща огромен товар. Толкова се страхувах, че ако в църквата разберат какво наистина се случваше вътре в мен, ще ме намразят. Определено не исках това да се случи. Крих тези неща в сърцето си през следващите 12 години от брака ми, общо 17 години след аборта ми. Най-накрая нещо вътре в мен се пропука и не можех повече да го задържам. Докато бяхме в една християнска книжарница с съпруга ми, се казах: Господи, просто ми покажи нещо, покажи ми някоя книга, която да прочета, за да се науча да обичам хората. Погледнах към рафта и там имаше една книга «Спечелени от любовта». Казах: добре, Господи, ще прочета тази книга и като я завърша, ще мога да обичам хората, поне ще направя всичко, което пише в нея. Взех книгата, отворих я и вътре прочетох историята на Норма Маккорви за Роу Уейт. Затворих книгата и Святия Дух ми каза: това е твоят проблем. Отидох до масата, подхвърлих книгата към съпруга ми и му казах: искам тази книга, и веднага излязох от книжарницата. Не знам дали въобще ми беше чул, но когато излезе и дойде до колата, той ми я подаде. Помислих си: о, не. След 2 седмици прочетох книгата и когато я завършвах, почти изпаднах в истерия. Там пишеше да се обадям на своя местен център за бременност и те ще помогнат. Направиха го. Включиха ме в библейско обучение как да се справя след аборта и чрез това библейско обучение аз успях да се възстановя от след абортния стрес, под който бях. Сексуалното малтретиране все още стоеше като проблем в мен, но нямаше как да се справя с него преди първо да се справя с аборта.
Веднага, щом се справих с аборта и успях да скърбя за сина си по правилния начин, да го запомня и приема по правилния начин, тогава трябваше да спра и да погледна към сексуалното малтретиране. Бог започна да ми показва някои неща в тази връзка и преди около година започнах да разбирам, че болката вътре в мен беше всъщност ярост към първия човек, който ме беше малтретирал сексуално. Този, заради когото баба ми беше предупредила, че ще отида в ада. Когато се освободих от това, Бог започна да върши чудесни неща в живота ми. Знаех, че Той ме е поставил да служа на жените в църквите и в обществото, които бяха точно като мен. Иеремия 29 глава 11 стих казва, че Бог знае плановете и целите, които Той има за вашия живот. За нищо на света не бих изживяла отново първите 21 години от живота си, но не бих ги заменила, понеже именно тези години са ми помогнали да мога да служа на жените.